Можеше да се запазят, ама ни Ростефина остана, ни дявол. Така малко зиги-заги. Дръвчето са го унищожили. От престарание, от модернизация, накрая ето. Тук гумите са цветята унищожение. Какво да говоря? Тук е го. От престарание всичко по дяволите. Чак толкова с престарание, ади. Можеха да ги запазят. Кой знае каква сложност. Тук дръвчето как го запазиха? Тук запазиха дръвчето, там не запазиха нищо. Там запазиха. Тук отсам миш-маш алабаш положението. То добре, че има тъса голямата албиция, че иначе и ние няма могат да запазят. Тук къде са стигнали. От среща малко са ушаткали. Ето и дръвче тук. Що горе са го запазили, ама много надълбоко дълбаят и разкопават корените. Ето и лошо. Такива корени имам. Ето е проблема. После дървета, що гниели падали. Защото не може да се измисли някаква по-модерна ситуация. Нещо малко по-съвременно. И тая ябълка съвсем ме окастиха. Каква хубава японска изглеждаше, сега прилича на все едно бомба е минала. Все едно гръмнала бомба. Гледайте колко са очаткали. Само по върховете са останали ябълки. Прекаленото престарание до това води. Да не ми се сърдят някои хора, ама аз като казвам, че някои хора са странни, птици не ми вярват. Мои дъщици, къде са ги докарали тук? Го потрошили са това, дед го имах, за да го правят да си играят. Ето. Това беше и сега ще ви покажа къде. Ето кашони. Тук кашони си играят лапитиите. Сега да ме извиняват, ама и камъни бутат и въобще хаосът е тотално пълен. Не знам кой искат те слапити, ама вижте как са откачили тук, ето. Ето тук какво са направили. Са опитали да го изкъртят лапитиите мръсни гадни. Пишлемета прости. Го. Опитали са да го изкъртят. И комента ще спечете като го изкъртите. Най-много като във фална е да ви набият два шамара и да се успокоите. Рудичката тук е цъфнала. Те ще наслагаме вътре семенцата. Поне тук да има ружи. Там, дето ви показах, ще да има ружи, ама те са сипали абсолютно всичко. И после ми говорят, че общината мислила за хората, за градинките. Мислят. Нищо не мислят. Те ако мисляха, нямаш да допуснат тези работи. Мислили. То много мислят, ама нищо не може измислят. Само много мислят и накрая нищо не измислят. Само много мислят. Ето, тук продължават да ми чупят. Ето. Ето ги. Ето го как са чупи тук на двете половини. Точно на ъгъла на тая основа. Кажете ми се как да се разправим. Ето тук липсва плочка. Другата плочка и няма. После аз съм бил виновния, бе. Аз съм. Ето, един елемент го няма. От двата дед беше. Един елемент го няма. Останали само тез. И сега трябва да си играе. Те са опитвали той да го чупят. Да крадат, да трошат. На тези основи тук. Фълени за фълени. Това е положението. После ми се сърдите това онова. Вижте. Аз няма да се измислям. Ето и хращи сега малко порасна нагоре, ама нещо му еде листата. То само природата ние и хората правят бели, и природата и въобще не знам вече какво да кажа. Не знам вече какво да кажа и какво да мисля. То се лечи, което и моето аз си го познавам. Ко мисля, че не може да си познае нещата ли? Ого, сбъркали са, много са сбъркали. Ама прекалено много са сбъркали. Не знам кой как мисли работата, но нещата се очертават много зле за някои ситуации. Просто не знам, тук още имам да работя, да издигам тук. Тук се изпотрошили, ето. То се вижда. Дърпали са и той. Го съборили са го тук. Въобще, плочките са бутали. Ето вижте плочките. Ето плочките. Какво да казвам? Мога да кажа нещо.
Ади кмета, като е много голяма устата, да дойде да види. И Валя Колева и другите. Го вижте. Ибана работа, откъде да го погледнеш. После аз съм кривия, бе. Аз съм лудия. Те ли? А той те слапити, няма ли кой да накрая да ги спре вече? Аз няма да се разправям с тези слапити цял живот. Аз имам съвсем други задължения. Вземат те всеки път да ми чупят, то кой ще остане от той? Нищо. И ми сега да ме извиняват малко, ама ще трябва малко да се спрат. Защото ще ги спре по съвсем друг начин. Дето нито на община ще им хареса, нито на никой. Его магнолийката. Тук едва оцеляла. Абе, живичка е още. Тук има едно кенче за разделно. Го вижте къде са го фалили. Какво да ви кажа? После аз съм бил фален. Тия кенчета не съм ги фалил аз. Тук те някои работи ще модернизирам. Това е. Та почти тук се е изчистило вече. Кой да е чиста, като всичко се е изчистило. Тия работи ще ги сложа вътре. Като не могат да виреят отвънка, поне да си вътре. Че ми писна на кофата вече от олигофрении. Че аз мисля, ама не всички мислят като мене. Всичко се унищожава и после казват, общината виновна. Ми виновна. Що съм обвинявал? Его. То няма да си измислям. То фактите сами говорят за себе си. Тук ще ги оставя временно. Малко да огният. Да им изпадат семената. Ето тук цветенцата са почнали да никнат. Тъй, че по същия начин ще стане и това, като се размножи. То ще си изгние основната основа и останалото ще бъде вече растение. Тук има загниение. И тук така малко ще оставя. За няма идиоти, дето да мислят, че той е направено за да си правят кефа тук. Свърши техния кеф, вече свърши. Още малко ще модернизирам и той ще умъди. Аз няма да давам пари всеки път за той и уно и пък да има някои простаци, дето да унищожават. Вече няма да бъде тъй. Тук сега се карат някои работи вътре. Това е корен. Директно вътре. Той чудо и то вътре. Той и то. Той и то. Ето и загниени. За да не бутат лапитите, защото хем ще набудат, хем ще им дойде къл в главата. Като пипат детни им работа, сега се научат. Айде. Като ще им правят олигофрении, поне да знам защо. Сега това е голямото. Това е боцка. Боцка, ама боцка, тъй. Така. Така. Сега тук плочките остана само малко да се модернизира. Тук ми измава плунта плочки. То не им свърта на някои хора. Не мога да разбере какво искат. Всичко унищожава, че кажеш, че вече не знам как да мисля. Как да го мисля? Как да го измислям? Ето, възстановявам това както си било. Така. Ще поускубя.
Ето, тук също липсват плочки. Ето. И тук, където беше желязното, другите плочки, тук, където беше като пирамиди. Тия лаптини, айде да се спрат вече. Обръщам се към всички институции. Той какво е сега? Може да ми обясните той какво е? Аз лукова глава ли съм или човек? Крайно време е вече тия да разберат, че всяко нещо има някакви граници. Сега да ме извиняват, ама то не може повече тъй да продължава. Сега някои работи мога да направя компромиси, ама за някои работи просто не става. Просто не е правилно да правя компромиси. При положение, че те продължават. Сега да ме извиняват, ама има някакви крайности, които вече нормален човек няма да ги издържи. Сега това нещо, тъй за насаждане, това нещо ще бъде обърнато така. Това даже си излезе само. Ето така. Ето така. Ето готово. Временно тъй. Тия сега тук ще се възстановят. Той ще се размножи. Зимния жасмин. Те с работа ще ги завърта сега в легнало положение. Тъй. Той така. Той то така. Малко от малко. Това нещо ще бъде навътре. Тия също и тъй навътре. Това ще го скубе. Това ще бъде тъй навътре да се цъфти още. То има още живо от него още се чета прави. Тая ружа ще дръпна семената тъй. Ще ги причупя навътре, да може да се размножи. Той магарешки будил и него ще го... Малко наклон трябва да има, защото иначе като няма наклон, те са гънат и после става бъркана работа. Тук сега това маргаритките постепенно ги махам. Те вече преминават. Могат да се използват само за торф. Нищо повече. Вижте колко много бързо се очиства. Ще ми разправят някой, той много играчка. Кое му е играчката? Работа за 14-15 минути. Няма и толкова даже. Говорят някой, то е било сложно. Кое му е сложното? Вижте как се излиза всичко. Го излиза си, песен пей. Не знаят някои хора как стават нещата, им ще им покажа. Го. Фаща се някак си тъй на една страна и се издърпва. Го. Колко елементарно. Такова може да остане вътре, да има нещо си. И тук от тая страна скубваме и тия трите и мача приключва. Той навътре няма го пипам. Тук има още 3 и мача приключва. Това е ружи, няма сабота. Това си отпадат семенцата. Това така. Това е. Тук има май още малко. Елате и ви. Ето готово. Тук има една дето още цъфти, нека ще я оставим малко да си поживурка още. Тая също.
Ние ще го скубим, защото много навънка излиза. Тук има някои работи, които ще се оскубят. Его, колко бързо нещата се оправят. Някои хора мислят, кой знае каква сложност. Ще мрат чаковите, ако са фанат да видят как става. Его, готово. Колко нещо съм изчистил, колко бързо. Той сега дет се е срутил от бурята, дет падна и дървото отпред блока, ще трябва да го махна. Его, текомата продължава да цъфти. Я гледайте за какво става въпрос. Още пъпчици. Няма Хенман. Его, той, тук като го сложих със специалния съд, ето, даже вече се гласи да цъфти. Това другото, дето го бяха откраднали птиите, го бяха закачили на дървото, също ето. Почва вече си прави пъпчици да цъфти. Розовичко. Ето едно синичко, дето аз много ги обичам. Го цъфнало и при мене. От билката. Браво. От билката се е завъдило. Сега тия смагарешки будили и тях ще ги смъкна тъй. Така да олегнат. Айде, то с приятел и той. Тъй, те си олягат. Няма да се връщаш, бе. Къде ще ми се връщаш вече? Ето готово. Олягат се и след една седмица са изнили вече. Тук ружата семенца. Това нещо тъй, докато се размножат семената. То отдолу е живо, то се избива вече отдолу. Го другата ружичка. Той ще го откъснем тъй за всеки случай. Това трябва да го изчакаме сега от хладното, то ще се възстанови. Цялото се оправи, Димитро ще се оправят. Тук разни диви работи, тях ще ги махнем. Разни по-особени тревички. Те много бързо се скубят. Като го фана и го изкоренявам. Бързо. Ще взема и косачката, ако трябва, за да стане още по-бързо. Има разни деца излезли навънка. Так също те малко ще ги отжаскам. Тук има още едно нещо, което трябва да се изкърти, ама тук сега са юките, които съм ги подготвил. Хубаво да изсъхнат леко основата, че после като ги насъда при влажната зима да могат да се хванат. Тук се модифицира, ама трябва да се смъкна гигантския гослайв да стане малко рязано положението. Ето и тук текумата, макар и на сянка, пак цъфти. Тук дървото съм го укрепил, вижте колко здраво съм го направил, няма опасност да се разцепи като най-слива да падне. Ето тук някой се опитвал да ми краде цветя. Ето. Това нещо вижте къде е зафалено. Потом може да разберете за какво става въпрос. Тия работи, дето стават, не стават случайно. Ето той малко и клюнал тук, ама сега като го прибера вкъщи ще се оправи. След 2 месеца. Ето тук има някои дето са хванали. Китайската роза е живичка, нищо и няма. Тя като такова, още малко ще я полее, ще се съживи. Тук някой чупил клон. Оттатък тук тъй също имаше едно щупено, ама... вижте сливата. Още седи на дървото. Малкото сливче още седи на дървото и бати му етапа. Той за втор път ми се случва. И горе има даже сливи малко. Къде се виждат? Червени. Ето и тук жълтите са оцелели. Чакайте малко да ги снимам аз отблизо, че той е голяма атракция, не всеки ден се случва. Опаля. Ето вижте. Сливки, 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 сливки. Може да си правя още един компот. Ева си майтава. Вижте животинките и дърветата и растенията как му обичат. И ми дават още плод, макар че вече сме септември. Почва да ври. Сега тия работи ще бъдат налегнали. Тъй. Така. Опаля.
Все едно сме жънали. Все едно сме жънали, уважаеми приятели. Нещо от този сорт. Ето така. Тая ружа така. И да си огниват. Да се размножават и така нататък. Ето, стана почти чистичко. И тук има една ружа, която трябва да се махне, защото тя вече е изсъхнала. Така. Какво беше още? Тук има едно нещо, което трябва да го... Опа! Тук деца лалета малко трябва да се внимава. Ето и тая ружа. Ей. Опа! Ето и се е изпотрошено. Ето вижте какви комши имаме. Тъчко чупят. Ще кажеш, че са го направили те. Олигофрения пълна. Отдет да го погледнеш, идиотщина. После някои хора не могат да разберат какво става. Мислят, че аз съм изоставил градинката, ама ето вижте каква е истината. Сега тук е някой цветеша полутаковам. То скокал да върви някъде си. Това нещо тук съм го отбелязвал, да се седи. Ето тук някой взел цветето. Оставял само подложката. Сега да ме извиняват, ама много взеха да пипат. Честно. Много взеха да пипат. Тук сега някои цветя ще се възстановят. Ето и хращи жълто, дето и при мен го има да се възстанови. Го индийския люляк тук вече чат пат е добре. Той долу огър е добре. Той хращи то се държи още. Градинския както се държи. Това е другото, питомото и дивото ето. Двете се държат, както видяхте. И тук сега има едно друго нещо, което трябва да го изкопая и да го такова. Юката отсреща, ето. Тя е почнала вече да се развива. Трябва да модифицира малко оградата, ама ще видим как ще стане. Тук има едно ше, което трябва да му отиде, да се отиде на мястото. Тук се ритат и блъскат, обаче аз вече ще сложа хромникова ограда и тогава ще ми бутат вече на кунково лято. Още ще ги потребя най-много една седмица. И нещата ще се оправят. Аз няма вече да чакам някой друг да направи. Плащам се. Ето така колкото мога. Колкото ми такуват силите. Тук разни дрехи фълени, разпиляни. Още и бати анахията. После ще ги видя тези дрехи какви са тук. То да са само дрехи. Тук плочките ми разбутали, трябва да си ги взема загоре, поне да си направя кухнята нещо по-модернизирано. Тая ружа, ето тя е изсъхнала вече. Има още малко живинка отдолу, ама те сладурчета вече преминаха. Трябва да им таковаме тези семенцата. Там оцеляла една, две, три. Трички са оцелили. Ето и тук някой дърпа и бута, дет не му е работата, ама вече тук ще бъде с хромникова стомана и няма да си позволяват такива волности. Тук вече нещата стават крайни. Търпях, мълчах, вече няма врачи. Тук изсъхнаха някои ружи, ама ще насъда нови. Ще сложа тов, както стана оная тиква и тя ще се възстанови. Ще трябва 3-4 месеца. Сега аз не мога да контролирам всичко, ама 3-4 месеца им трябва някъде. Плюс-минус 2-3 дена. Разни плюшени щурти. Тия плюшени щурти. Тук тъйчи. Да проверя име на работа. Гледайте как плюшени играчки фалят. Тук вътре. Да го нашибаме вътре. Да си бъдат тук разделно, неразделно. Поне няма да отият зян. За някой ще отият. Правя го, защото реших, че може и така да се направи. Не е проблем.
Ето едно столче сега, което си го прибера. За разделно, да има за семена, за луковици, за разни работи, ала пола и тям подобни ситуации. То стол, като не става, не ще го разгуба за желязо. То даже се и разпада, ама както и да е. Важното е да стане. Сега ще ви покажа, ето го пластмасовия, който също ти за вторични. Го си е металния. Той се поразпадна малко, ама не е проблем. Още малко работа имам тук. Калинката се вижда там, украшение. Тук сега тази слива, горката малко изсъхнала, ама аз ще я полея и тя ще се възстанови. Сам трябва да я дръпна тъй малко по-навътре. Пак много са криви, уважаеми приятели. Ето и проблема, че тя се съживи, тя отдолу, както на слива беше изгоряла, ама после се събуди. Го тук юките си върват. Магнолията грандифлора и тя оцеляла от сушата, както винаги. Тук има едни други работи. Добрата новина, глога е станал голям. Го де е глога. Тия листенца, деца. В момент само да се ориентирам. Това е глок. Вижте колко голям е станал. Таман. Един глок, долу има още един-два глога, пак е нещо. Пластмасовия стол за вторични. Тук е индийския люляк. Той до година вече ще тръгне вече да се разлиства. И декоративното ще го оставим тук, защото ще ми трябва после за една работа. Тук тъй трябва малко да се модифицира. Тук тъй още нещо трябва да съм намислил. Го албицията, дето бях взимал от Колмакса. Вижте как напредва. Сега той дето го бях хвалил, трябва да отиде. Ето. Напредва си, расте си. Важното е до година, до друга, да почне да цъфти. Мен това ми е мечтата. Така. Тия както ще така. Магарешки шторти. Още малко има за тях време. Тук мирише много приятно. Брутално, като босиляк, такова едно много шашаво. Много силно ароматно. Той е земната ябълка и тя почва да цъфти, ама малко сушата е повреди тая година. Напоследък пак много суши. Той акацията, тя е издържлива, тя отдолу пак ще изби. Тя на суша издържа, димитровщата. Той жълто дойде цъфти. Тук има едно друго, обаче то сега не се вижда явно много трева. Пък и да я махна, още по-зле ще стане, всичко ще изсъхне. Аз за той пазя тревата. Сега тук има едно друго нещо, което трябва да го разместя и него. Да видя да отворя малко пространство, да могат да насъдат тук други ружи. Защото те повечето загинаха. Сушата си каза думата. Той поне беше защитен от ружата и сега без ней. Така трябва да направи с ружите, ги юките. Тук патята, тук има един охлев, дето вече се разпада, ама още ни предава Богодух. Тук са минзухарчата, есените. Скоро ще почнат да се появяват миличките. Ето с крас малко се е повредил и съхнал, ама ще се опитам да го окупита. Той е жив още. Ще се хване, ще издържи по върховете още е жив. Тъй, че смятам, че няма да загине. То сега вече идва и хладно. Аз ще поливам сега по-често. Тук малко. Тъй. И това е. За сега това е. Като има още нещо, ще направя още 2-3 клипа да видим как седят нещата с... тук е другата юка, къде е избила. Тук има ето той цветенци. Долу е избило. Дето и като босиляк. Тук е едно друго хращче, има ето го. И то се е хванало. Мислех, че е загинало, обаче се е хванало по някаква случайност. Тук тъй по-ловнията се изсъхва и пак избила, се изсъхва и пак избила. Ма този път ще сложа дренаж с тов и то може би вече ще се хване. Тук има розички, които сега в момента малко са за такова, ама ще им накрая ако ще излизи. Уж са живички, ама гледам да ги защита, ето ги. Гледам да ги защита, да може да се засилят.
Те вече като се засилят, го и тук е тъс. Вече като се засилят, опасност няма. Тук ще насъда другата, до самата ограда да си краси, те и да тръгне по той. Ето, някой е взел това растение, което беше тук. Ето. Тук беше, сега го няма. Ето. Какво да кажа? Всеки бута, такова, ето и не мога го разбера. Те лапити са просто някаква напас. Не знам каква напас са, обаче са напас голяма. Няма ти култура, няма ти уважение, няма ти някакво логическо мислене. Не знам, просто... ето и хубавата новина, че комшийката си сложи вратичка и вече прилича на нещо. Поне това вече е малко по-се ядва, все едно саниран блок. Ето тая юка тук се хвана, даже си расте. Имаше още нещо, което трябваше да ви покажа, ама в момента не мога да включа. Има време, то до 15, може би ще вкарам още 3-4 записа. Ето е петунията, де е изникнала тук. Това е някаква дива петуния. Ще я оставя тук, даже ще сложа тези стилопора да се крепи. Ето и да го сложа тей. Това е тей да го подкрепа, за да не помете вятъра или нещо да стане. Тук сега, тук някои табуретки ще отидат горе. Аз без това бях смъкнал време да мога да седам тук да правя някои работи. Някои работи ще отидат където им е мястото. Шкафа, той, дето го виждате отдолу, то ще отиде в мазъта или в коридора на мазъта, ще видя как ще го инсталирам, защото то е голяма играчка. Той като елементче за ограда, то пак става, ама малко модификация не е излишна. Той би стои цял месец вече се занимавам с простоти. Ето и той като и на място в почвата, пак и то се цъфти, само че малко по-назад от другите. Ето, тук ружията я очупиха. Тук другите ружи чат-пат. Тоест напълно я унищожиха, една от най-хубавите цветове, които имам. Едва отдолу оцеля едно. Тая тук тъй майче едната е загинала, другата още жива малката. Потрошиха всичко. Тук имаше една ружа, останали само парчетите и тя е изсъхнала. Тук дет лапитите слагат, чекерят разни работи, ето се вижда щайката къде е горе. Всякакви буклуци, митла докарали, глупости на търкалета. Какво да кажа? Тук е разни буклуци, колкото искате в тревата тикнати. На лапитите простотиите, казано най-просто. Тук пак има какафония на ента степен. Пак са фърли някакъв шкаф, дето вече взел дал, ама талашите на моралата. Ако беше здрав, ще да стане, ама така. Ето на. Его на. Димитровчета, аз дето се опитвам да ги завъда, гледайте колко нещо са изфърлили. Го скивайте колко цветя са фърлят. Точно от оная градинка, дете унищожиха. Сега ги вземам и ще ги засаждам при мене. Сега те ще ги взема. Виждате ли как се вземат цветя без пари? Те ги унищожават, вижте, всичко унищожават. А те бяха точно там, където ви показах. Където са унищожили градинката. Тапанарщина. После господин кмета издрънкате турнови. Нали ви дадах идеята да правите градинки? Вие какво правите? Унищожавате градинки. Няма да стане вашата работа. Аз сега ще спаса тези Димитровчета. Ще ги оставя тук от този край. И утре почвам да ги разсаждам. Даже още днеска след обеда. Защото са изключително ценни растения. Чай сега как да го завърта той чудо. Тъй. Го вижте. С корените му, с всичкото му. Това струва пари. Но някои хора смятат, че е буклук. Го вижте като е голямо, какво е красиво. Това е.